И здравейте, аз съм Стойко БГ съм и днес сме с Тинти Бой. И днес си гледаме как да си прави скин. Си има описанието линк за снимането. За снимането. И ето гледаме как се прави скин. Да, ще го правя някакси. И то става ли бе? Кой е? Скинът ти стане ли? Да, ще ми стане. Ако вляза с името си, ще стане. И тук е така се прави скин. Тази програма, където той прави, си ми прати линк и аз да се стигля и да си го има описанието. То не е нужно премиум да си, просто си има скинче. Да. Може да си направите каквото искате. Може да си направите, знаете. Тя правим каквото искате, можете. Да. И ми моля да се изберем. И ми моля да се изберем. Мога да си избирате и скинове. Защо не направим така? Стана готино. Чакай, ще му направим така. Скайповите са ниски, бе. Аз сега ще дойда с скин. Шит. Аз тук трябва да го направя. Тъй ще бъде. От двете страни, така ли си? Аре, така ще бъде. Ти ли го нарисувала? Аз? Човек други скила няма, освен на Soldiers. Ако го цъкна, ще ми гръмне компа. Не ме посваре. Аре, Майнкрафт. Да. И видях ти програмката си имала в описанието, нали? Ага. И довиждане.